7-дневен срок за представяне на министър-председател, а след това вече има повече време за съставяне на кабинет. Така че, що се отнася до личността на министър-председател, имаме срок и той е 7 дневен. Така пише в Конституцията. Мандата ще се връчи на парламентарната група. Ще го получи Георги Свиленски като председател на парламентарната група. Така пише в Конституцията. Ще се постараем. Имаме добра основа и това е изработената преди 2-3 седмици програма, която направихме с оглед на първия мандат, в която, тъй като отчитаме социалната политика, също са заложени много социални елементи, като например безплатни учебници за деца до 12-ти клас, безплатни лекарства, увеличаване на вдовишката надбавка на 30% от пенсията на починалия съпруг и други. Тоест, отчитайки несвършеното, стъпвайки на програмата, която изработихме, бихме искали да продължи тази политика, която днес колегите пред вас отчитат. Но всичко това предстои. След до вечер. Продължаваме да стоим за думите си, че кандидатурата за премиер трябва да бъде излъчена от първата политическа сила ПП. Това сме казвали. Така че го потвърждавам. Ще говорим след като започнем консултация. Що се отнася до министрите, нашия колективен орган потвърди 4-те министерства в структурата на следващия кабинет и 4-мата досегашни министри. За премиер ще си говорим след като получим мандата. Все още не сме го получили, нека да не бързаме. До вечера ще получим мандата и след това вече сме на ваше разположение.